Крум Стоянов след двубоя с ЦСКА 1948, първо мнението си за матча чуем, може ли бе да съжалява за изпуснатата повестката? Мисля, че един много добър матч за нашия отбор. Може да съжаляваме, че не можахме да вземем 3 точки, изпуснахме доста така чести положения, но това е футбол, като ни вкарваш, няма как да вземеш победата. На Герена вкарахте голове, тук не успяхте. Имаше ли напрежение след първия много добър матч, може би по-завишените очаквания към вас? Мисля, че нашия отбор играе доста освободено, нямаме напрежение. Следваме си целта, играем всеки матч за 3 точки. Мисля, че вие видяхте, че надиграхме отбора на ЦСКА. Просто мал шанса и не стигна един гол, просто да вземем 3 точки в този матч. Възможно ли е да има някакво подценяване с оглед на матча и контролата, гръмкия резултат само преди 20 на ден? Бяхме наясно, че контролата няма как да ни заблуди. Така, един сериозен отбор на ЦСКА, пак казвам, доста добър матч за нашия отбор, надиграхме тотално ЦСКА. Готови ли сте да направите голямата крачка тази година, се борите наистина за тройката, а не само на приказки и след това да останете някъде около 5-6 място? Мисля, че Беро има тази способност, има този отбор. Събрахме един доста добър отбор с доста добри футболисти и реално да се борим за топ-3. Предстои битка за Тракия срещу Ботев? Да, също тежък матч. Тази година мисля, че така силите в първенството са доста изравнени. Всеки един матч е труден. От зависи от нас, ние ще дадем всичко от себе си, да вземем 3 точки и там. Готови ли сте чисто физически да издържите, тъй като с всичките тези истории покрай коронавируса няма как да не ви се отрази и на формата? Мисля, че вие сами видяхте, че второто по време тотално играхме ЦСКА и физически и всяко едно отношение, така че мисля, че сме доста подготвени. Благодаря.